Da diagonal, Nicó, Somov, ще да диагонал. Жора, ще да диагонал, тръпни назад. Браво, Кади! Газ! Цели отбор, газ! Дай, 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 горе, валю, горе, валю! Добре, назад, на ляво по диагонал! Напред играй! Сега, Дани! Добре, нареждай, браво, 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 добро темпо, добро темпо! Не, ти го, бе, ти го, бе, Дани, първи! Лески, Давид, идвай, Сомов, идвай, Сомов! По-бързо! Руси, готов, Дани! Спокойно, ето го, Тео! Сега! Мести, Никола! Браво, Даниеле! Браво, Даниеле! Томи! Его, Танев, айде! Давай, нападе! Идай! Екленовски! Правилно, Никола! Браво! Браво, Жоре! Браво, Жоре! Томка! Мести навътре, Вале! Вале, мести навътре! Е, там си добре, супер си там! Супер си там, повече не трябва! Ей, ей, Ратинов, участвай в тази защита, помагай! Ти ми почивай! Дани! За чести! За е, този диагонал ти говорих! Йончев, линията! Опо! Давай, излезе! Дали е долу! Топ, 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 топ! Сам си! Братия, Бобка! Ботушаров, стой! Айде, бе! Давай! Събирай! Събирай! Ай, един на един! Играй му! Играй му! Браво! Браво, бе! Браво! Браво, момче! Браво, момче! Браво, Ратинка! Браво, Йончев, навътре! Давид! Ма нама ли скоростта преди топката? Обърни! Обърни! Ай, спокойно се! Кленовски! Бутушаров, не ми прави да ги би го директно! Е, там е този! Нима! Слизай, руси! Так, Степи! Дай, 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 дай! Сам, Томче, па, браво! Отваря на Тино, пас! Не, бе, Сомо! Един на един и завършвай! Какво не знам, Сомо, на тебе си! Сам си, браво, Стива! Нищо, добре! Браво! Така навътре! Филип Петит се закъсява с предния! Филипе! Жоре, сабери, Жоре! Първо от въздуха! Мина! Дай, дай! Втора топка готови! Отлично, Тео! С Бутушаров! Добре! Бутушаров! Изтегляй се, за да не е на празно усилията! Валю! Тука, бе! Тука, бе! Дай, Валка! Мина, Валка! Браво, бе! Айде, де! Нищо, Боби! Ей, Боби! Нищо, нищо, нищо! Нищо, следващата! Браво! Георги, гледай, обаче, когато излезе Давид, да си заден ти боля, за да мога го подсигуриш! Лице! Лице! Сега! Дай! А, Руси, закъсняш, Руси! Браво, Георги! Движи без топка! Движи без топка! Поеми отговорност! Поя върни, ти после той ще ли те дълга! Битав! Там, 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 там! Браво, Руси, там! Отлично, Танев! Айде, топка! Стигай, Аратиров! Аратиров, дебник! Вече назад, вече назад, Аратиров! Томи! Томи, не ми се разбираш! Браво, момче! Томи! Лице! Лице, мислете за зони! Гледайте си, си говорете! Дърпай назад! Назад! Танев, бе! Танев, бе! Сега? Гледай! Дай, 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 дай! Давид! Запазия, запазия! Браво, Давид! Играй, играй, гледай се сад, играй! Браво! Паса! Георги, ръменете, Георги! Ай, Георги! Ай, Томо! Браво, бе! Обърни на мене, ти си гледай, човек! Тони, Тони, викаш си го.
to veše probojno. To veše veše to probojno. Daj, Rišu, ne stajalo i grajve! Ale Solop, bate, ne mogu da si na 5 metrov gdje, distancija ti gaće među 8 i 12 metrov. I treba si uprti kad ti sam nastavno taj da gledaš pred ramu. Kaka, redi i ne brzaj na vatre buta. Aratinov izliza, Aratinov daj! Aratinov daj! Daj! Bravo Niki! Ma treba se predvajati kampovete! Neće isto kod trenera. Vatre, ti smešat ta greška, vatre. Vatre napred! Sve pred sebe, vizija tu trenera gore. Jeli ga stiže sedja? Gaz! Нареждай! Бегом! Бегом! И чао, Тори! Чао, Тори! Чао! Кие е турист? Кто ми ела при мене? Пред мога ли дам? Пред вратаря може! Чакай! Дай, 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 Варо! Дай, Варо! Опа, айде, Томи! Айде, Томи, бе! Първа! Правилно! Руси! Браво, момче! Браво! Браво! Всичко на време! Браво, момчета! Пази фокус! Пази фокус! Не искам да спират устите да ви говорят! Айде, няма нищо, давай, ама, Йонче, дай да ритнеш първия път. Внимай те го, дай! 10 крат. Пази, Филипе, не ми е ритнеш дълго, що ми е подаряваш? Давай, браво, наша, браво е си. Абе, Фаре, бата, ти аз ти кам. Аз ти кам, първо ще това ритне, чакай! Аратинка, Тосука, кой държи центъра? Не, там. Ама Йонче, смърли му в кръстата, бе! Ники! Отстъпи, Влади! Жоре! Жоре! Валя, не тръгвай предварително. Ако откъсна, трябва останеш. Горе! Газ! Газ, Луче, можеш! Браво, бе! Играй го! Браво, Валя! Браво! Браво, Валка! Ротка, седем, седем, погледни, пази концентрация, ей, да не ги спират устите, грей си зоната! Давай, играй, нема нищо, давай! Грешка е твоя нищо! Той са брани! Чавдаров първи! Сега! Сега! Дай, дай, Рус! Браво, бе, умче! Браво, бе, умче! Взимай, Валю, взимай, Валю! Назад, на дясно по диагонал! Вести! Кановски! Ей, Кановски! Браво! Браво! Нареждаме, бегом! Назад! Бегом! Ай, вдигай ръката и... Ай! Назад всеки човек, всеки позиция! Влади! Дани! Нема те! Давид, затова ти казах, че има два вида на изнасяне. Едното е влизане крилото навътре и заходиш да бега, другото е вътрешния халф, бега в страни на тъча, разбрали? Като бега на тъча, стига го само на Валю, си го препредай и си му подсигуряваш човек тук, диагонал, чули ме? Няма да бяга с него, защото де-факто искат да отворят тия свободното място. Чули ме, Валка? Аз ти подсказвам тук, ако брат ротацията тук с вътрешния, на който бяга може да бъде. Дани, стоп! Тео да изпълнява. Майте, майте, Томбия. Бегом назад! Отстъпай назад, момчета! Събрани, събрани си се! Събрани си се! Да сме готови! Сега! Чавдаров първи!
Назад, да лево по диагонал, Жоре, дай! Правте ти! Ево ка! Давай, слизай! Навътре! Добре, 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 добре беше, добре беше! Пускахме се, айде! Навътре ме, не го гледай тук! Ара, Тино! Валю, качвай, валю, качвай, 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 валю! Отстъпай, отстъпай, не гледай топка! Не, да, на Даниел, ево, че! Тази тетка, настрани вече! Браво, би! А, бе, Сомо! Ти, ала, човек, си ги връстал, ти брата, бе, батко! Вадиш! Страшна топка, браво! Давай на десно и напред, бе! Прикати! Браво! Браво, бе, Кленовче, бе! Шаров, ти биеш! Така, вътре, айде, давай, то ето я! Браво, бъде! Бладеш ти, бъде! Айде, биш, баба сте, аз напас! Скъси, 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 Даниеле! Скъси! Том! Боже! Браво, бе! Напред играеш! Да! Момчета, вътре, не гледай ситуацията! Тео, готов! Халфове! Халфове сте се изпаднали с един пас! Завърви! Завърви! Дай! Ой, отваме, че ако тя! Бати из нагерията! Бати, бати, бати! От нищото! Йончев, ей ти търпа! Йончев, не бе! То била, била глупости, ама! Лек, лек, не бързи да правиш! Диагонал! Ого! Браво! Биго, че вдарва! Добре, добре, добре! Излизай! Излез! Излизай! Не, не, почивай са, рати! Добре, слизай! Том! Отстъпай, бе, Йончев! Ей, Йончев! Газ! Айде, пичка, запазявай, куче! Аре, бе, дари! Пичка, много бавно, пичка! Правилно! Втора! Божо! Влади, не скачи! Стой, Бладе! Браво, Бладе! Браво, Бошка! Браво, отваряме! Отваряме до тъча! Браво, бе! Навътре! Ти си нелепе, аз си кам! Ах, харантинка, пазия! Дай, ма, сам си! Кръвди! Браво, пас! Навътре вече трябва да си извади! Супер топка, там! Шут! Браво, че е топките! Тома, ето! Браво, Томи! Браво, Томи! Томи, там! Отстъпай! Отстъпай! Дай! Кленовски сам! Пас, събрани, стой! Пас! Даниеле, не там! Даниеле, не там! Стой, не, не, Валю, не! Валю, не! Валю, не! Навътре, а така! Между вас да няма! Между вас да няма, би! Браво! Гледай го на един метър! Газ! Газ! Братар! Добре, Томи, браво! Штионче с главата, е, имаш си зона, бе, момче! Какво ни прави зоната на Давид? Сам! Сам! Приклети! Супер! Бошка! Диагонал! Супер топка! Давай, влизай! Владе, супер, Владе! Владе, супер! Спокойно! Стефе! Кленовски, супер! Аратинка! Е, Бошка! Е, Бошка! Не мога да тръгва на двойно и ти мина за гърба и ти не го оставаш! Висок, висок! Браво! Добре, Бошка! Аратинка! Само оттам не се обаждаме! Браво! Супер, момчета! Боби, навътре! Боби! Навътре, не назад! Само ти дойде! Само ти дойде! Добери!
Ali готов? Алло, поблизо! Първа да не продължа! Браво, Филипе! Браво, Йонче! Запази Аратинка! Браво! Хайде, Буцушарка, дай! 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 Браво, Буцушарка! Продължи, аз тръгвай, дари! Дай газ! Газ! Е, стига, бе! Добре! Боска! Ева, бе! Слизай долу на линията на защитища! Върти я бързо през те! Валео, ище, бе! Слизаш повече, защото вижте се гранат от 35 пистолета, бе! Добре, отвори му са. Тръгни смело, тръгни смело, не настрани, бе! Преди всички човек! Чадаров! Браво, Бобка! Браво, Бобка! Сам си! Играй му, бе! Един на един! Един на един! Хадиш! Айде, Катуша! Айде, Ратинка! Би там! Би там! Абе, Бошка, сам си, бе, Бошка! Беса, от въздуха! Браво! Стъпай, бе! Давай, бе, пристъпай, бе, давай тук, бе, давай, бе! Би, би! Танев да подсигуриш, би, бе, ще вземе, бе! Айде, Владен се! Трима! Леди, давай навътре, събирай на стрима! Тръгай, бе, Георги! Давай! Аратинов, участвай! Браво, Танев! Браво, Стефо! Давид, отивай! Абе, Никола, ма на тази топка крилото влиза навътре, ти играеш с него, заради до нас и влиза с обекове. Кво ми го ставаш на капвате предположение, че е всеки човек за човек, бей! Вижи! Е, не! Вкарай се на! Шаров! Вкарай вътре! Не там, бе, момче, кам ти вкарай вътре! Вътре, бе! Кърба този, кърба! Обръщай! Още! Тръгвай! Не, не се Добре, опитам, момче! Давай, давай, давай! Би, би, би! Добре, Буцушарка! Бобче, изпаднал си! Браво, Кленовски! Браво, Кленовски! Е, стива, съдията! Стива, бе! Аре, бе, Ники! Стива, бе, съдията! Славенко, бегай! Славенко! Изчезди нагоре! Първо мое! Валю, отвори, бе! Катушарка! Катушарка да не я превърта! Боби, така! Е, така! Е, Боже, ела на крак! Това приложи го! Нема Владе, стой не Бобка! Слизай, Руси! Да го виждаш! Слизаш, Филипе, ако слезне, да! Давай! Давай, Кленовски, на гърба си му! Диагонал! Ей, си дърва, Йонче! Така, Владенце, браво! Браво, Степче! Сега, спокойно, Йонче, стой тук, ситуацията не е ни малко, къде отиваш? Навътре, напред, Тедо! Тео, напред, Тедо! Тео, напред, може да биеш! Отлично, Буцушарка, нищо! Остап! Да, десно, Степче! Още, още! Браво, бе! Да няма удар! Браво, Никола! Браво, Никола! Топката ваза, ръчета! Топката ваза! Браво! Йончев, не отпускай! Тео, настрани! Браво! Йончев, имаш печа още! Йончев, кой е това, бе, мой тумче? Контратак или правиме? Стъпи, бе! Добре, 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 така е! Фау, фау, фау! Давай, давай, Реди! Еди! Еди, Филипе! Халю! Оби! Мина! Браво, Юти! Славенко, взимай!
Даниеле, съберете си, се движете преди да се засили от човека и атакувайте зоната! Хладе, реди! Реди плътно! Да, натискай я! Натискай я! Давид, вади я! Руси, тиши, руси! Драгомиров! Добре! Тя е наша, наша е, наша е! Валю, да отиде там! Чакай, Валкото ще бие! Чай да подредиме! Давид! В краката му дай! Дай, Дани! Браво! Добре, реди! Давай, Таре! Замахвай назад! Сам си! Иди я докато тупка! Да! Голям си! Ударим шалите! Не, бързе, Воденце! Браво, Воденце! Диагонал! Диагонал отгоре! Браво! Добре, танка! Копче! Бива! Настрани, Воденце! Браво! Ще играе сам! Браво! Дай, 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 дай! Дай, дай! Дай, дай, дай! Дай, не спирай! Вади, стрей да спечелиш! Браво! Браво, Томче! Браво, момчета! Ей, Гърди! Виж, че нарочно се търпа с преди да освободиш пространството между тебе, ей! Владе, много добре, Владе! Владе, супер! Обърни гърдите към нас, да разлика и ги гай по-здраво и събери вътрешен пас да няма! Нека да е подал страни колко искам! Хайде, атакуваме, атакуваме! Не, лосно беше. Дога, гал! Филип, отстъпай! Браво, издай целият двор! Даниеле! Браво, взимай, Дани, взимай, Дани! Давай! Взимай, Дани! Тео! Валю, тръгвай! Дай, Валю, не може! Дай! Къде го бута, бе? Човек има тук, Шарита, отстъпи назад! Назад! Супер си, Артинка! Бутушарка, не! Бутушарка на вратара! Бутушарка! Закъснел си, Томче! Обратния пас само, Артино, вляво! Качи горе, Божо! Бега, треда, бе! Слизай, пица! Дай, Артинка! Слизай, Валево! Обратния пас! Ето я! Айде, Томченце! Тръгвай, Валя! Тръгвай, Валя! Браво, Ратинка! Браво, Ратинка! Той ще си 10 пъти! Браво, Ратинче! Добре! Така! Тук, да! Към Драгомиров! Към Драгомиров! Браво, Дани! Браво, Дани! Нятай пак! Газ! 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 Браво, момче! Спия, бе! Браво! Супер, дай! Излез! Би! Браво! Георги, къде си за втора топка, бе? Вадия! Чого, зад те, бейте, бе! Ей, че! Аратинка, хубаво! Добре, момчета! Ей, Йонче! Йонче, Боже, зад те, мапи му е, чули ме? Да! Айде! Пичок!
хубаво центриране, Бобо! Бобче! Боби! Боби! Отивай да скочиш, бе! Боби! Боби, отивай да скочиш! Дай рутиш на Венко, взимай я, Давид! Сома, сома, на пръсти, бе, гей, как си, бе! Ей! Корнер! Ой, разгова! Ой, разгова! Буксира с посока, тъчи ти се приключва! Обърни и нареди, айде ратинка, айде ратинка! Бутушарка, да! Слизай, Жоро! Давай! Сам! Много лесно, но! Кленоски, отстъпай, Кленоски! Дебирал! Жоре, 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 Жоре! Диагонал, Жоре, на двама са там! Лице! Партия! Браво, бе, Томче! Завърви! Торце на пак! Завърви! Тука гърба! Айде, дай! Браво! Аре, бе! Не спирай, не спирай! Не спирай! Голям си! Ева да как, дай! Охо! Смяна, господин съдия! Смяна, Дари! 18! Давид, сидвай! Бутушарка, върни се да помогнеш, Бутушарка! Гледай на дуската да се опиташ да завършиш от дуската. Играй бе, Дани, играй бе! Ей, хората! Добре! Браво бе! Давай, концентрирано, концентрирано продължаваме, айде! Вало, внимавай! Жоро! Сега, Дани първи! Качи горе, Чавдаров! Стой събрани, стой събрани! Сам не бързи, бе! Сега, Георги, сега, Георги, нищия топка, сега, Георги! Браво, момче! Браво! Добре, Дани! Матвеновски, оцели един път наш! Сам си, църпай назад! Браво! Играй му! Нико, стъпи! Не го забавиш! Събрали! Тиров, отвори бе, Тиров! Аз! Аз! Още тъча! Айде сега навътре, айде да извадиш! Браво! Стой се брави, да няма дупка между вас! Браво! Няма дупка между вас! Браво! Браво, Сърпе! Обай, Ибай! Оби! Кленовски! Тео, ще отидеш ли? Отиди, айде, отиди! Млади, имаш ли сила, бе? Влади, имаш ли сила? Айде! Момчета, всеки си отговаря за човека! Поеми отговорно! Охо! Браво! Колега, той е нещо место за тегове! Аратинка! Атакувай! Браво, момчета!
Пазија! Максимум од ситуацијата земи! Браво! Браво, Руси! Браво, Руси! Ајде, ајде, ајде! Мујаден ќе го нава почитар! Там! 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 Там реакција, брзо! Валјо, влезе посока, Бујан, брзо! Бркај! Бркај! Ајде, Бошка, много лесно, бе! Браво, Божидаре! Шару, дай! Дай ще вземеш, да! Да! Добре, Бујане! Ано! Давай, Ратиро, давай, Ратиро! Давай, бе! Давай, хайде, Йонче! Брат, се пазе, твори! А, да, брат, ние му вазе! Валю, се зди! Бујане, тръгвай! Давай, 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 докрай! Браво, Теодоре! Браво, Тейло, стоиш така, браво, пицата ще излезне. Браво, пицата! Ви, ви, събири, Валю, събири, Валю, браво, бе! Айде, бе, Тейло. Добър ви, добър ви! Тейло в линията, Тейло в линията! Браво, Томче! Там, Бошка, Никола! Добре, Томче! Ратинка, Ратинка, Ратинка! Ратинка, готов! Вътре стоя, Ратинов! Ебо! Браво, бе, Томче! Добит, готов! Браво, Валю! Што бе, го потивай! Што му, влизи вътре! Бошка, остани! Чавдаров, ляво! Тримата останете на палатерията! Бошката в средата, ти ляво, дясно, Гаджов! Ники! Седи в среда! Валю, кажи им да движат, да движите, търси място! Бујан, Бошка, дойде ли се едно вътре? Пред него, пред него! Пред него, бе! Браво, Даниеле, браво, Даниеле! Човеко! Жоро, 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 не бързи да дойде! Руси, бей от там! Руси! Жоро изпълнява, Руси! Набиваш го там, бе, уче! Браво, браво, учета, дай! Бегом назад! Посока топка! Посока топка! Назад, на ляво, по диагонал! Руси! С лице на себе, моето момче! Би! Браво! Момче, айде бе! Стъпи, Томче! Браво! Дай, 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 дай! Йонче, тръгвай, не спирай! Браво, бе, тук играта! Тук е играта, браво, дай! Дай! Дай, не спирай! Не спирай! Добре, Йонче, постъпай зад гърба да си му Томче! Йонче, зад гърба, бе! Продължи, Дани! Валю, тръгвай! Валю, тръгвай! Браво, Даниеле! Пази я! Сложи тяло! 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 Браво, Даниеле! Совеков! Бавно! Бошка! Една идея назад отстъпи ти! Дани! Наляво 5 метра дай! Бујане! Дай 5 метра на дясно! Дави, дай да атакуйте! Руси! Ляв крак бе, моето дете! Ляв крак бе! Бегом назад! Лице, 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 готови! Лице, фокус, давай! Телга ще я ритне този. Бегом назад! Бегом назад! Отстъпи назад! Лице, първи втори топки момчета! Първи втори топка се вземе! Сестра е тие.
Стой, Дани, стой, Дани! Стой! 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 Събрани! Жоро, навътре, Жоро! Жоро, готов навътре, оранжева линия! Назад, на ляво противогонал! Стой сега с гърба! Не двама, не двама! Стери там, внимавай! Не двама! Стой! Браво! И мисля, че съм от избърда, не? Да, ти съм спокойно. Трилска, напомни си спокойно и после от тебе има обяснявам това. Да, се гледам по това. Вижа как съм мъдри, вие сте. Ама му пише 8 и 4. Ай, по серко.
Сигурно това е отдолу допълнителен доклад по себе. Да, много добро движение. Феноменално, не е мръднал. 8-4 в неделя по сърце. Да. 8-4. И движението му е тотал в стат. 8-4. Здравей, сега почна кой с тия някои момчетите. Бой е такива неща има. Значи е много чудо. Детски мачове не става кълбо. То никой не е за телефон. Е, не е, ама. Нека да бъдем от без финали на матч. На предотвителните предотвителните. Тима да става, Мише, нищо не мога да Все пак при мен започна като асистент. Панчева, дай да си бе, викам. Пани се достоя, Алексев. Ти на мен, бери ми аж. Не бе, свири, ама бе да знаят на хората, които назначават. Верно. Аз нямах никакъв проблем, който иска свири. Там си напреги дебют. Не, дебют си го напреги си давам. Но той, че при мен се пращаха дебютанти. Трябва почна да. Ама всички дебютанти при мене. Аз му е дебютан, той почна като асистент при мене. Футбол 9 дебют, футбол 11 дебют. И всичко дебют при мене. И аз седе, обаче, беше един заедно от един от дебют. Където съм на тук септември. Мачо ще се спита, като ще става на лакуал. Ще кизи по мен, това е право ли си? Ей, имам предвид, не ви, че се прави на шут с такива делегати. Това трябва да нещо да се скърна. Давай си, ма тук става навик, че не ще се остане на шак. Е, това не е лошо. Два матчата, шак и третия най-вероятно. Шак? Да. Аз играме на ташаци. А той по-лос ташаци пак, грубо така че. И не сам, на всекъде. Е, поне си играте днес. А те пушаха, ние ги гледаме. Те пушаха без напред. Нещо поне, поне малко. Това ми е запарено. Обаче в чанто. Аре, Даниеле, давай да се свършва по-моему. Даниел, няма слуша там. Даниил, айде. Радостине. Давай. Трябва ти научим името, да покажеш нещо, да го научим. Правилно! Запази я! Потъча! Реакция! Реакция! Боян! Боян, реакция! Дай Бошка! Браво, момче! Друга! Пускай му! Пускай му, ляпка само! Браво, момче! Сроба я! Там бе! Удар! Браво! Браво, Валю! Браво, момче! Браво, тигри! Фокус, фокус, фокус и концентрация!
Давай, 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 участвай! Не, доби! Е, аз още на третия час, като започнах да рикам, нямах... Уяне, дясно! Гледай хората, гледай хората! Започвам да наставя буквата в отките на вечер здрав. Щом не говоря, значи има нещо. Само не ги връщай назад! Отсечия, не ги връщай назад! Скажа се си, ти са ли яви се. Тога? Там ще натрупат толбиш. Дай бале, дай бале! Браво, че! Браво, че! Браво, дай, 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 почерка да мине! Добре! Опа, наше, добре! Мичета, бегом, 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 бегом! Зад линията на топката си трябва сме готови! Такъв си мазлик! Валю, зона! Правило, Чандаров! Добре, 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 добре! Добре, добре, запази я почерка! Те ще стрели! Дай, дай, дай! Браво! Давид! Пробваш, нищо, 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 шерита, готови! Готови! Първо бояне, гледай си до последно, гледай я до последно! Браво, момче! Тото! Ритния напред, ако е рита дълна, не на високо! Назад пригрупирай! Его Танев, айде! Зеновски отвори, Его Танев! Добре, събрани! Сега, Валю! Дари! Другия, бе, Мартин, бе! Владе, айде, Владе! Йончев! Браво, Георги! Браво, Георги! Подреждаме! Давай навътре! Давай, Валю, Боби! Наше, Валю, Боби, бързо! Валю! Бояре, стой диагонал! Стой, качай горе! Качай горе! Боби! Владе, без фал! Браво, Владе! Браво, Владе! Избутай! Не, бе, не къса, бе, не къса, бе! Вижте ти затворил линията на паса зад гърба, тази топка трябва да се яде! Потъча! Путай, Чавдаров! Вадия! Браво, браво, браво! Жоре, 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 слушай ме! Като са ти затворили линията на паса и като няма вариант къде да дадеш зад линията на защитата, отдолу е земи! Хората, момчета, хората, хората, давай! Томи, ориентирай се! Браво! Нарезай, момчета! Момчета, нарезай, бегом, че почиваш после! Лице! Сега! Телга! Сега! Преносни към нея! Браво, Георги! Бъртия! Браво, пъркай! Браво, пъркай! Копките назад! Пъркай там! Претирай, претирай, горе! Добре! Браво, браво! Момчета, една идея, по-просто трябва! Три ми да скъси ме! Нико! Айде! Айде! Ръкита! Браво! Не. Много добре беше, ама... Всеки същ човек! Всеки същ човек! Руси, всеки си отговаря за човека, момчета, атакувайте топката! Совеков, застани пред тази Никола, пред Никола! Да, да, да я вземеш, момче! Всеки си отговаря за човека, момчета! Валю, човека! Газ, дълга! Играго! Играго! Гърба! Браво! Завърви! Завърви! Дай ширина! Ширина дай! Ево я дай! Ей, стискай съм гола, дей! Да! Где си тука? Тука! Така! Айде, видиме! Човек и се! Ви! Вратар, едно! Браво, ширина! Ако минаваш през гърба, не скачай!
Daj dalje! Bravo, Dani! Gaz! Tam, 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 tam! Čoro, sabire, nema se kjer putiš. Vani, vani, krba! E, vani! Prva! Ale, ale, Čore! Ale, to ga! Daj to! Bravo, David! Bravo, David! Samo masu uprvo. Ruci, primiri nazad! Dani, primiri neko! Dani, nazad, ve! Neko miro! Значи на тоа се поробо знам на тоа е дјасно деце. И на масло, а трета не знам. Братар! Излизај! Излизај! Чакај да дојде, чакај да дојде! Ауе, глупчо! Продолжи ја! Браво! Прибири назад, вало! Вало! Prvi, vtora, samo! Bravo, Georgi! Daj, daj! Ivo, daj, daj! Daj, Druga! Ej, Bojane! Štiutke se golaca! Daj tam, be! Filipe, ni male klub, opa! Ej, Bojane! Ti čuši će nikolo, ti se obaždi s licele, ti čuši će gula! Ej, učence! Vladi, daj balans! Vladi, balans! Pričačka, ne treba se! Begom, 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 begom! Lice, lice gotovi, momčeta! Bravo, Georgi! Прибири се другите, прибири се, вало, зад гърбове, вало!
Ей, Даниеле, ма не може, ти си заден се ръководи попреден. Виждаш, че Руси тръгва на скорост и ти тръгваш на скорост. Колко пъти сме говорили един, като на скорост, другия да е на крак. Давай, отстъпай! Браво, браво! Давай там, Йомче! Браво! Всичко, бе! Идва, бъде! Браво! Събрани, стой! Стой, събрани, момчета! Зоните си, гледайте! Зоните си, самци! Отъча! Отъча! Никола! Ей, Никола! Ей, момче! Не си хореографирай, бе! Ей, Никола, погледни ме! Ей, ей, момче, погледни ме! Ти чуваш ли какъв съвет ти дам аз? Чуваш ли, бе? Всеки човек! Газ! Газ! Бояре първи! Дай ляво, Никола! Дай ляво, Никола! Не се литкай, Бояре ще меша! Бояре, бе, бате, бе! Няма, играй! Газ! Газ! Бояре, стига, бе! Има, бе, има типове! Бързай, не, бързай, дай я руси горе. Бошки и Боян, съберете се на още 2-3 метра. Да, и бути напред. Сомов, не ми отваря. Ей, не ми отваря. Ей, муче. Не ми отваря, бе. Ей, Георги, ти чуваш ли, бе? Ей, руча! Това не се лёзо, бе! Е, ама какви съдят, той стигна нашия едо, тука чага! Ей, Сомов! Степчо! Направо ще сгреши голова. Бояне, тръпни леко наляво към мен! Чамфаро, отстъпи в тройка тук! Ано! Ръцете, гей, къде си? Руслан! Записвам. 3 минути. Ей, Никола, тук чуваш ли като ти дам съвет? Няма викам като те като субаняга. Ти чуваш, че ти давам инструкции тук. Ай. Висока е. Висока е. Балон. Това е Асано! Служи. Чакай, бързо, чакай! Дай, Дани! Първа! Браво, браво! Само без бал! Браво, браво! Отварай, Тони! Браво, призикай! Айде, Тони! Георги! Дълга! Аре, Ритя, пасти, бе! Последна къща. Последната една година. Събрани, стой! Стой, събрани! Браво, бе, Варо! Браво, Варо! Кивче, браво, кивче! Пред последно сме, ама почнаха да сте. Колко? Един етаж обаче е втори. Да, един етаж обаче тавана също са на проекция. Стъпи! Събрани! Това, което ми е било главно, е толкова ми било неща. Милап! Сега смяваш ли направо? Да. Значи номер 7 и номер 3 влиза. Доктор! Значи излиза... Доктор, айде! Дани, смяна!
Bok ide. Jonče! I nije me ono smijali. Čekaj samo. Dobro. Smijali imamo, daj! Budućarka! Desno krivo. Somov, vidvaj! Nikola, bjagaj djasno, Soveku, trojka od zaca s David. Трябва да пасе между вас, но няма всеки път се добира тъй фон. Там не се е. Зоре! Спокойно! Ляв крак! Правилно! Бегом назад! Момчета, не се пести! Най-руси! С лице, момчета! Гледайте си зоните! Пази я! Пази я! Е, това значи едно не даде! Това нищо не си говорим, а с мама си ти говорим. Слабо за те говорим. Валя, на линията на Божо, на Божо на линията. Браво, давай, давай, стоп, стоп. Втора. Браво, Чавдаров. Браво, бе, Пошка. Браво, бе, Машина. Братарја! Браво, бе! Чува се и јаво, да. Браво!
Събрани, събрани, стой! Събрани, стой! Мина, Дани! Кой събрани? Дай, Макс! Здраво, Макс! Смело, бе, смело, бе, Макс! Ще те върти! Ще те върти, бе! Пресичай! Давай, давай! Давай, давай! Аре, бе, Никола! Чакай, Валя, чакай, Валя, чакай, Валя! Руси! Руси! Мини отдат в тройка с Давид! Никола! Влези в дясно в петица! Валя! Влези двойка с Божидар! Чавдаров, бегай горе! Бояр офанзивен! Не бягаше правилно ход от тренира. И сега вече беше правилно. Но той се не съм сериозен към каност. Дай! Браво, Дани! Браво! Дай, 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 ничия! Събери, Руси, събери, Жоро, събери! Зад Давид! Браво, бе, Давид! Да върви, не, бе, стига, бе! Събрани, събрани, стой, събрани, стой! Макси, гледи! Прикрепи, вяра навътре! Бъркай! Браво, момче! Браво, Боянчо! Дай, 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 Данка! Браво, момче! Стига, бе, това е налепо! Аре, бе, Рантино! Диагонал! Диагонал! Даниеле! Първа! Подсигури, Валю! Жоро, подсигури! Браво, браво! Не бързи да я фащаш! Не бързи да я фащаш! Тука играта, тука като си забега тълга тука! Пространството, разбрали ме? Ти го, бе, Леле! Излизай! Събирай навътре. Георги, стия си подценял ситуациите. Събери посока Давид. Георги, чуеш какво ти казвам? Дани, мина! Дай, Дани! Първа и втора! Подсигури! Браво, момче! Браво, Макс! Бояджо! Събрани, стой! Топката е важна, прикрепи! Макси, прибирай! Не там, бе! Събрани! Браво, Валю! Браво, бе! Да няма удар! Браво! Стой, събрани! Събрани, стой! Арантино! Е, Бушка! Е, Бушка! Мама, в такава ситуация няма овладяване, бе! Те ни пресират и играта е пренесена в нашата половина! Как там ще овладяваш, бе? Събирай навътре! Жоро навътре, посока Давид! Посока Давид! Дай! Роска беше. Паса беше. Примери назад! Дари първи! Никола, качвай, Никола! Стой така, качвай, Макс! Качвай, Макс! Жоре! Жоре! Първа Жорка, ето я! Сваля на човек пред теб! Не! Дай, Дани, дай, Дани, дай, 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 дай! Вази, вази, не! Жоре! Жоре! Ти гледаш ли докато топката не тича пред теб, имаш три масини, свободни ти и изчезка. Давай нищо, айде, не губи се. За тебе, за тебе, Жор, дясо! Бъркай, бъркай! Айде, Боцар, айди, Ляне! Браво, Георги! Браво! Браво, бе! Жор, назад! Обърни на мене! Прикрепи! Никола, прибирай вътре! Вътре, бе, Никола! Браво, бе! Страхотни сте, страхотни сте, машини, страхотни сте! Само спокойно! Страхотни сте! Първа и втора, Дани и Макс, готови! Валя, първа и втора, готови! Мести посока топка! Браво, Жорка! Браво! Почивай, Никола!
Не, не, Жоре, събирай посока Давид. С лице прибирай! Даниеле, зад линията на топката, момчета! Вадиш! Браво! Ей, Дани! И двамата, зад линията на топката с лице! Да я връщат назад, ние да сме с лице да пресирам! Давай назад! Чакай, бе! Браво! Жоро, не отваряй, дете мое, не отваряй, защо отваряш предварително? Мах, събири навътре девети. Лоши позиции сте взели, бе! Бас! Бас! Браво, сега си ти! Утрасяне го иде. Леновски, само стой! Само стой! Пробай! Браво! Браво, добра е, лице горе, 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 лице горе! Дай, Георги! Браво, момче! Бояджо! Ей, Бояни! Браво! Дали му удар! Блокирай удара! Ехо, яде! Какво правиш, че? Ти не виж, че поема дълга, си ни сложи тялото да запазира. Тео, кой номер си? А, Валио, в четворка играете! В четворка, Руси! Руси! Двамата са Давид! В ляво, Жоро, в дясно, Валио! Смяна! Бояне, върни! Тео, идвай! Бобка! Трима централни, мой! Кленов! Иляне! Идвай тук от дясно! Влизай вътре! Арантиров, отляво. Руси, четирима сега. Като халфбек. Стига, стига е така, стига. Бояне, опорен халф играш. Ти си халфбек сега. Да, ви парай сега. Стига, бе, бате. Боян, човек, бе, мой тумче. Събрани, стой. Пресираш, човек. Давай, бадиш. Бадиш, бадиш. Давай там. Не бързай! Чавдаров! Искам да играеш зад Даниеле! Зад Даниеле! Излизай! Жоре, дай, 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 дай! Още! Давид, путай ги на центъра! Давид! Ставай, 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 ставай! Ще лошо се ударих! Лошо се ударих! Той да не е искал, бе! Нито ти го виждаш, нито той! Той да не е искал! Пет минути, играй, концентрирано, айде! Ел га вътре, Кленовски, навътре! Прибирай навътре, Макс! Боянов, стъпи! Браво, Макс! Стъпай! Браво, браво! Браво, мой! Руси! Тя наша ли? Слава за кой, господин съдия! Сложи тялото! Тялото сложи! Ей, ей, Драгомиров! Как така, бе, човек? Как така? Това е липса на концентрация и на всяка на ориентация. Ти въобще не се оглеждаш, бе, мой номер 16. 4 минути има, дръж! Номер 16. Панко, сайде! Излиза 16. И 10. И виждате 10. Давид, Руси! Няма да спирате, натичате, давай! Давай назад! Смя! Стефи! Ой! Стефчо, идвай, мой! Идвай, бак! А, Томка! Ева от тази страна! Сами! Без съм се нравя. Да. Марам, чуй
И ние ще има на смърт. На сигурно играй! Излизай напред! Слез! Излизай! Я ротирам! Давай напред! Дълга! Лотария! Нина! Дай Макс едно! Едно! Браво Макс! Така, запази! Браво! Ръце! Братан! Ръце! Не бързай! Не бързай! Чакай да излезат! Не бързай! Бутай Георги! Посока топка! Дали! Почивай! Смяна има! Смяна имаме! Чавдаров! От тук! Цял мач на тих 600 темпо! Ей, това Франя го показай ти! Браво, браво, браво! Защото ще го покажеш точно кога ще бъде! Какво се забавя? Ти си към края, бе, бе. Назад, на дясно по диагонал, всички зад линията на топката, давай! Дани! Браво, Даниеле, сочи тяло! Браво, Дани! Браво, Луче! Браво, Луче! Дай, Луче! Браво, работа! Напред има! Браво, браво, браво! Бегом, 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 бегом! Зад ли, посока топка, ела се бери! Не може да чути, само се направи на 70. Ай, се, само една... Я му сложа една ефекта. Сега, дали! Стига 110 крака, бе, Яне, стига си прил! Наша, стига, бе! Е, Боянец, кой крак трябва да си играеш, бе, мой случай? На кой крак ти дойде? Готови! Без да говориш, говорете си между вас само! Браво! Топката е важна! Дълга! Браво! Газ! Номер 35. Смяна, йоме, дай! Смяна! Ти съдя! Тук, централен пато, спира на запад. Те опитайте всички топки да ги запазиш. Да, силно към Сушай! Бъркай! Да, Макс! Браво! Браво! Стиляне, аре бе, стиляне! Дай, Бошка! Браво, Бошка! Браво, Тигър! Браво, Тигър! Браво! Дълга! Руси! Имаме фаул, лаве! Ей, Нерчо! Това има пенгината! Давид, оставай там! Оставай ти тримата! Бошко, оставай пред тях! Никол, оставай от тях! Браво! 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 Разберете се! Ей, Боян! Боян, отиди и ти се разберете какво ще правите! Няма ли че няма? Добре, добре, Дани! Стената не скача!
Браво, Бояча, пазя там! Сами други! Господи съдя! Стой! Стой! Ай, подача! Подача! Ай, подача! Ай, подача! Давай, взимай, излизай! Давай, давай, излизай! Браво, стоянка, браво, че! Томи! Тук фаул имаме, фаул имаме! Бегай, да взем! Влизай, Таре! Жорка, влизай! Жорка, влизай! Пази концентрация, една минута, айде! Руси! Една минута, играй! На линията, на линията, на палантерията! Ела да сам! Атакуваме топката, момчета! Алем! Сила! Дом! Атакувай! Браво! Далям удар! Излизай, газ! Не бързай, не бързай! Не бързай! Ай, излизаме! Жоров зона! Жорова зона! Hey, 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 hey.